Още едно дете е необходимо за паралелката с интензивно изучаване на китайски език след 7-ми клас с ОО Максим Горки. В нея като профилиращи предмети, освен китайски език, от 9-ти клас се изучава като втори чужд език английски, а от 11-ти трети чужд език руски. В понеделник имам уверението на родители на две от децата, които ще дойдат и ще подадат документи. Едното семейство е на море на почивка, другото семейство имаше колебания, но в понеделник казаха, че ще дойдат и ще подадат документи. Така че към настоящия момент продължавам с огромни усилия да търся 18-то дете. В момента за регистриране, легитимиране, озаконяване на паралелката просто ми е необходимо едно дете до 18. Колкото повече дойде, толкова по-добре. Разбира се. СОУ Максим Горки е най-старата езикова гимназия в Стара Загора, позната като руската. Ежегодно училището осъществява прием след завършен 7-ми клас с профил чуждоезиков, интензивно изучаване на руски, английски и испански. От кога е обучението по китайски език? По китайски език е реално 4 години, но първо започнахме с китайски доброволец, един, след това вече те са двама, който предаваше само в така наречената сипова форма или извънкласна форма на свободно избираем предмет китайски език. Преди 2 години направихме прием с интензивно изучаване на китайски език и тази година съвсем успешно паралелката ни завърши 9-ти клас. Дори в момента имаме момиче в Китай, което спечели награда, възможност за двуседмично посещение там и престой и езиков обмен благодарение на качественото си обучение, подготовка и спечелена награда по китайски езиков мост, едно езиково състезание. Така че децата, които тръгнаха преди 2 години, които са 25, толкова бяха приети и толкова продължават да бъдат, очевидно за всички ни, поне за нас, имат своите успехи и реализация. Ако не бъде намерено 18-то дете, всъщност какво се случва? За мен това ако не съществува. Учебниците за 8-ми и следващите класове по китайски език са безплатни. Учениците се обучават от двама учители с китайска националност. Гимназията е едно от 4-те учебни заведения в страната, в които се извършва обучение по китайски език. Изучаването на езика дава възможност на учениците да участват в конкурси и състезания, които носят стипендии и осигуряват възможност за пътуване за езикова практика в Китай. Те могат да участват и в обмен с ученици от руския град Санкт-Петербург, които интензивно изучават китайски език, уточняват от училището.